Неделя 150. Слушайте Неделя 150 по Хоризонт. Можете и да ни гледате чрез видеострима в страницата на предаването във Facebook и в интернет на адрес bnr.bg. Посрещам в нашото студио поредния политик за разговор по въпросите на избирателите и по възможностите на политическите сили в новия парламент. Андрей Гюров от Продължаваме промяната при нас. Здравейте! Здравейте! Знаете ли какво очакват хората, господин Гюров? И в състояние ли сте да отговорите на тези очаквания от политиците? 78%, ако не ме лъже паметта, по социологически данни, искат да има правителство. И то да се занимае не с друго, а с това как да се укроти инфлацията, да се увеличат доходите, да се компенсират високите енергийни цени през зимата. Точно така. Ние наблюдаваме много внимателно настроенията у нашите избиратели и те не са се променили от лятото до сега. Какво очакват хората? Очакват техните доходи да продължават да изпреварват инфлацията, доколкото е възможно. Бизнесът очаква предвидимост и стабилност и като цяло една спокойна среда, в която хората да могат да посрещнат зимата и всички кризи, които са се натрупали във времето. Така че нашите приоритети и нашата позиция не се е променила от лятото. Ние, както казахме, работим последователно в посока да посрещаме нуждите на хората и да изпълняваме нашите обещания и да отстояваме нашите принципи. Възможно ли е да се случи нещо, за което преди малко като хипотеза ни разказа Мартин Димитров? Ясно е, че има проблеми, които разделят завинаги политическите сили. За вас това е проблемът с корупцията. Вие не можете да седнете на една маса или да управлявате с ГЕРБ, казвате, защото вие се борите срещу този корупционен модел, който е създаден от тях. И дори войната и анти-Путин коалицията не са достатъчна причина, за да бъде загърбен този ваш политически и морален принцип. Но от друга страна, хората искат някои неща, които парламентът при добра организация и без политически крамоли може да им даде като стабилен бюджет, като приемане на закони, които пък да доведат средства по плана за възстановяване и развитие в държавата. Тоест да разделите двата процеса. Един е по който много се карате политиците и другия по който работите конструктивно. Ами, наистина това са два различни процеса. Това, което трябва да е ясно на всички граждани е, че ние, за разлика от останалите партии, не променяме нашите позиции преди и след изборите. И това, което те могат да очакват от нас, е наистина една предвидимост в нашите позиции. И затова не трябва да има никаква изненада, че на този етап ние продължаваме да стоим на нашите позиции, които сме определили като приоритети в предизборната кампания, така както и в управлението. Така че наистина едно нещо е много важно да се подчертае. Когато ние говорим за тези принципи, те не са принципи на хартия и не са предизборни послания, които са хвърлени в пространството, а те са неща, зад които Продължаваме промяната стои. Затова за нас е много важно не какви червени линии се поставят в обществото и между политическите партии, а наистина как да преместим държавата по-напред. И за нас борбата с корупцията, затягане на контрола върху разходването на публичните средства е от основно значение. И ще правим неща и ще разговаряме за политики, които единствено биха гарантирали, че тези неща ще се случат и сме готови да водим тези разговори с всяка една от политическите сили. От друга страна, наистина, ние имаме
на сериозна работа, която предстои пред този парламент, която включва приемането на бюджета за следващата година, която включва максимални усилия за приемане на всички закони по плана за възстановяване и устойчивост и всички тези 16 мерки, които ние изброихме, зад които ще стоим и ще подкрепим, независимо от кой ще бъдат предложени. Така че ние сме готови за работа в тази посока и в същото време политическа работа, в която да се опитаме да поставим дневния ред на обществото в парламент. Ще отидете ли утре на инициираната от БСП среща, разговор по икономическите теми? Ами вижте, малко прекалено много станаха тези срещи преди формирането на парламента. Малко ми прилича на ситуация, в която партиите вече работят посока предизборна кампания, но независимо от причините, по които се свикват тези срещи, ние сме казали, че за важните политики, които стоят пред България и пред нашето общество, ние ще бъдем градивни и диалогични партньори. Очакваме същото нещо и от останалите партии, така че не бихме отказали каквито и да било градивни разговори. Много е трудно да се убеди обществото, че се отнасяте сериозно към дневния ред на хората след тази седмица, в която, поправете ме, две или три срещи имахте на нещо като формат председателски съвет, в който спорихте за това да бъде ли поканена госпожа Митрофанова, посланика на Руската федерация, на тържеството при откриването на Народното събрание. Да, вижте, наистина нямаше никаква нужда тези теми да се преекспонират, да се вкарват в медиите и, както казах вече, да се използват за набиране на политически капитал. За нас нещата са прекалено ясни и прекалено прости. Има позиция на Европейския съюз, тя е съгласувана с нашето външно министерство. Даже има и европейска практика. И има европейска практика тези посланици да не бъдат канени на официални събития. И да не се ходи на техни събития. И да не се ходи на техни събития. Това е още от март месец тази година. Така че ако тези правила се спазваха, нямаше да има никаква нужда да се влиза в такива разговори, такива диалози и да се изменя дневния ред на обществото. Но вие виждате колко лесно се изменя дневния ред на обществото. Ние бяхме изключително ясни още по време на първата председателска среща, когато видяхме поканите или имената на тези посланици в листа с официалните гости. Колегите от Демократична България повдигнаха въпроси и ние веднага ги подкрепихме с идеята, че това е тема, която трябва да бъде затворена и да минаваме нататъка. Но, както видяхте, на някои така силно изразени евроатлантически партии им отне около ден-два да разберат каква е тяхната позиция и след това да излезнат пред обществото и да развяват като знаме, за да печелят някакви евтини политически дивиденти. И да надскачат себе си с предложението пък за изслушването на украинския президент Зеленски, при положение, че протокола при откриването на Народно събрание предвижда да изслушаме собствения си президент. Точно така. Той да се обърне към нацията чрез вас, народните представители. Има установена практика, има протокол. Ние не сме против изслушването на президента Зеленски, даже напротив, но това няма място в първото церемониално заседание. Проблемът е, че това показва колко лесно може да бъде подменен с хълосни патрони, с хълосни теми, истинския дневен ред на един законодателен орган. И тук питам се, тревожи ли ви факта, че тези 30-ти на заседания до края на годината, може би и до края на живота на този парламент, могат да бъдат ей така пропилени в всякакви безсмислени дискусии? Разбира се, че ме тревожи. Това беше практика, която ние видяхме в предишното 47-о народно събрание. Това, което мога да заявя най-отговорно пред всички, е, че ние не сме тези, които ще търсят изхода от това народно събрание, още преди да сме влезли вътре. Ние заявихме, че ще бъдем градивна опозиция, че ще работим сериозно по темите, които вълнуват обществото и със сигурност няма да се занимаваме с процедурни хватки, като
80 питания в един ден, само и само да нарушаваме нормалния ритъм на работа на парламента. И на всяка реплика да слагате по една дуплика най-малко, което се видя. Процедурщината е наука до дебрите, на която още не сте стигнали. Въпросът е само каква е ползата от тази наука? Дали ползата е само да подменяме истинските въпроси за обществото и да разграждаме неща, без да имаме ясен план как да работим след това? Аз не виждам никакъв смисъл в една такава, в този опит в случая, натрупан в години редица наред парламенти, да бъде използван по начин, който не е в никакъв случай в полза на гражданите. Сега, нашата политическа практика, може би за това е толкова нисък рейтинга и на Народно събрание, пък и на другите институции, изобщо поставям под въпрос политическия модел, за който все по-малко избиратели отиват до урните на поредните избори, е, че ние знаем и някакси политическия разговор се изроди в това да се пречи на работата на другия, да стане. Да пречиш на другия да свърши онова, което е казал или обещал на своите избиратели. Но сме много слаби в другото да се обединим, за да свършим една работа, която е важна за голяма част от българските граждани. И сега, когато всеки от вас ще определи приоритетите си на първото заседание, е важно как звучат те, колко обединяващо звучат. Вие кои приоритети ще изтъкнете? Говорим за трите най-важни. Защото хората държат да чуят три най-важни неща, три възможни неща. Да, три възможни. Това, което трябва да обединява парламентарните сили, е всъщност това, което вълнува българските граждани. Аз вече казах още в началото на интервюто, стабилност и подпомагане на най-уязвимите групи, граждани и домакинства, стабилност и предвидимост за бизнеса. Така че нашите приоритети, ние сме ги заявили вече, продължаване на социалната програма, която ние стартирахме, т.е. основният приоритет тук ще бъде работата по бюджета за следващата година. Тук е важно вече да чуваме много детайлите различни, да видим. Точно така. Много различни ли, посоки, какви са тези проекти, тези, които министерството? Не сме видяли детайлите. Естествено, без да видим числата, не можем да водим сериозен разговор за този бюджет, но едно нещо е много важно. Ние вече виждаме как се говори за рекордни дефицити, за нуждата на вдигане на данъци или поемане на допълнителен дълг. Това е активна подготовка на гражданите и на обществото за поредната постна пица, която сме свикнали да гледаме в последните години. Практиката, в която се подготвя бюджет, който е базиран на едни нереалистични, занижени прогнози за икономически ръст и инфлация, които водят до това, че разходите и плащанията, които отиват към гражданите, са намалени, на тях им се предлага постната пица, за да може на края на годината реалните приходи да надвишат предвидените в бюджета и те да бъдат изхарчени на тъмно към нашите фирми, през чували, през касички, и без санкциите на парламента, разбира се. И без санкциите на парламента. Как гледате на предложението да се усъвършенства механизма за облагане на печалбите на енергийните дружества, които сега печелят много от високата цена на електроенергията, и тези печалби да се разпределят по-добре таргетирано към социалните групи, които понасят тежестта. Например, бихте ли подкрепили частните енергийни дружества да бъдат облагани, така както сега се облагат държавните? Да има две тарифи за тока, за парното, да се подпомагат с цената на газа и обществени организации, като болници, детски градини, социални домове и така нататък.
Да започна отзад напред във вашия въпрос. Наистина. Защото сега Лукойл получава компенсация от държавата. Двете тарифи, които ние заложихме в нашата програма, сега виждаме, че и служебното правителство е решило, че това е добра идея и работи в тази посока. Ние ще работим и ще подкрепим мерки, които предвиждат две тарифи. Една за базово потребление и друга за хората, които не са толкова ограничени в своите разходи и бизнеси. Така че ние това ще го подкрепим, както и таван за цената на тока и за цената на газа. Това дава предвидимост на бизнеса и стабилност. Това бяха неща, където нашето правителство, всъщност правителството Петков, беше пионер в Европа и започна да въвежда този механизъм преди този месец и Европейската комисия да излезе с предложение същото нещо да се случва в останалите европейски държави. Така че при нас този механизъм вече работи много добре. Това, което ние направихме още юни и юли месец, беше много бързо да предвидим мерки, които да достигнат както до гражданите, така и до бизнеса, за да може да не се нарушава икономическия процес в страната. Втория етап от тази мярка е тя да бъде по-точно таргетирана. И за това ние предлагаме двете тарифи, допълнителни мерки, които да предвидят кои са най-нуждаещите се, за да могат средствата да достигнат целенасочено към тях. Що се отнася до бизнеса и разликата между държавни и частни компании, според мен там се търси един баланс. Това е баланс между това в тази ситуация компаниите, които са в изгодна позиция, да могат част от техните печалби да се използват за компенсация на останалите производства. От друга страна трябва да се внимава естествено да не се наруши така принципа в свободната икономика, на където компании поемат рискове и след това се възползват от благоприятни развития. Ако може само да довърша, според мен има логика да се върви в тази посока и частните производители да се включат в тази схема, като тук най-вече става въпрос за тези производители, които не работят на чисто пазарни принципи, които имат, например, гарантирани цени от държавата, така че те не са поели този риск и съответно не трябва да се възползват максимално от възможността от печалба при положително развитие, така че има механизми, има възможности, които следва да бъдат изчерпани в максимален размер, за да могат така от една страна да бъдат помогнати бизнеса и домакинствата и от друга страна да се работи в посока консолидиран бюджет, който спазва много стриктно параметрите, които сме задали и естествено нашата друга цел влизането в еврозоната от 2024 година да не бъдат компрометирани по никакъв начин мастрихтските критерии. Като говорим за тези нестандартни начини, по които се изземва от едни, за да се компенсира при други, има подозрение за някакъв тип комунистически механизъм. Следващия пример. Защо да се съгласи един производител на електроенергия от възобновяеми енергийни източници на облагане на неговата печалба? В същото време един торов завод, който да, ползва скъп природен газ, но пък цените на торовете в световния мащаб също са се качили толкова, че той калкулира печалба. Защо единия да бъде с обложена допълнително печалба, пък другия просто да си я ползва? Затова казах, че много внимателно трябва да се разгледат различните групи от производства, кой как и по какъв начин печели от сегашната ситуация. Примера, който аз дадох, е когато един собственик на възобновяеми енергийни източници и такива проекти от една страна получава гарантирана цена за тока от държавата,
Тоест, той за него държавата поема риска, че цената, която получава, няма да е достатъчна, за да възвърне неговата инвестиция. Той не е поел в максимален размер риска на това бизнес начинание. Съответно, не трябва да има и достъп до максималния размер на печалбата. Така че има неща, които трябва да се разгледат много внимателно и наистина мерките да бъдат таргетирани максимално ефективно. Ако логиката е икономическа, не политическа, нали? Точно така. Когато политиците говорят за печалбите на някои предприятия, нещата са... В случая говоря от посоката на експерт в икономиката, така, не на политика. Да, споменах го, защото ГЕРБ по едно време много се бяха загрижили за един торов завод в Димитровград, който ще да фалира, пък се оказа, че имал сериозна печалба в същия Затова е разликата между разговорите и заявките, които даваме на хартия, и това, което действително правим, когато имаме възможност да управляваме някакви процеси. И това е въпросът. Ще можете ли да се концентрирате в този сериозния разговор, който няма политически заигравания, когато наистина трябва да се вземат такива решения, и то спешно? Защото този механизъм за облагане и за компенсации трябва да бъде заложен в бюджета, нали така? Точно така. Затова нашата заявка много открито, много последователно беше, че ние ще бъдем градивна опозиция и ще работим сериозно във въвеждането на тези мерки, които са изключително необходими сега, за да можем от една страна да гарантираме добрия темп на нашата икономика, той да не бъде застрашен от това, което виждаме в Европейския съюз, където икономиката леко почва да отива в посока рецесия. За сега нашата икономика работи добре, ние трябва да направим така, че всички мерки да помогнат за това българската икономика да продължава да се развива в тази посока, по-добре отколкото средноевропейската, и в същото време да гарантираме, че няма да бъдат нарушени бюджетните принципи, които са заложени от нашето правителство. Аз знам, че трябва да ви задам въпроса. Ще направите ли всичко възможно? Напълно ли е обречен въпрос? Въпроса за съставянето на редовно правителство, но си давам сметка, че подобни въпроси правят още по-трудно решаването им. Затова ще попитам така. Има ли начин времето, колкото и да е то на 48-то Народно събрание, да бъде използвано по начин максимално изгоден за българските избиратели, без това непременно да ви вкарва в морална дилема с пристъпването на вашите принципи? И тук отварям скобата. Продължава ли натиска, външния натиск, за който говориха вашите лидери Кирил Петков и Асен Василев, за това да се намери една евроатлантическа опаковка на една коалиция, в която да бъдат вкарани партии, които за сега не могат да седнат и разговарят спокойно на една маса? Знаете ли, няма значение дали продължава този натиск, защото ние от Продължаваме промяната сме показали, че не се влияем на външни, на външен натиск. Ние не сме тези, които се въртат като ветропоказател, в зависимост от това дали темите на деня се задават от Москва или от Брюксел или от Вашингтон. Ние имаме ясни заявки за какво ще работим, заставаме смело за тях и последователно, и независимо от това дали има вътрешен или външен натиск, ние ще работим за мерките, които вярваме, че са в полза на обществото. Кой ще бъде предложен от Продължаваме промяната за заместник-председател на Народното събрание? Кои ще са председателите на вашата парламентарна група, или този въпрос ще се решава в навечерието на тържественото откриване? Имаме редица политически въпроси, които трябва да решим вътре в партията Продължаваме промяната. Затова днес по-късно вечерта сме свикали Национален съвет, на който тези всички въпроси ще бъдат повдигнати, обсъдени и гласувани, както приляга на една демократична партия. Ами да ви пожелаем успех, господин Гюров, на вас и колегите ви от Продължаваме промяната в сложната ситуация, в която българските избиратели не посочиха един победител, а пожелаха партиите да разговарят и да се разбират по проблемите на деня. Надяваме се политически
човешката зрялост да надделява над тинейджърските изблици в политиката, на които се нагледахме през миналата седмица. Затваряме с изводите, които бяха направени, и очакваме поставянето на истинските въпроси и тяхното решаване в 48-то Народно събрание. Андрей Гюров от Продължаваме промяната, гост на неделя 150. Нашият